Копеле, така ми се пикае. Мамка му ще се да пикае. Трябва да побързам. Маля, леле, дано да има учтив доктор от болницата. Док? Ехо, има ли доктор? Тука. Здравейте, добър ден, добър ден. Моля ви се, хуй ми се до туалета, ще ме пуснете ли? Къде е туалетната? Моля ви се. Напред, прожете от към напред и забейте налево. Мамка му, къде е туалетната? Докторе, моля ви! Къде е туалетната? Туалетна. О. Извинявам се! Има ли някой? Извинявам се! Заето е! Мале! Заето е! Мамка ми! Мерси, докторе! Това е женската!